Добра среща, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а вие вече гледате седмичното музикално-кулинарно предаване Фолклорна трапеза. Днес основна тема на предаването ще бъде зелето. То представлява многолистно растение от семейство кръстоцветни. Има над 50 вида зеле, най-известните от които са главесно, китайско и пекинско. Главесното от своя страна има няколко разновидности. Брюкселско, савойско, цветно, листно и алабаш. Най-популярно в България е бялото зеле. Точно за него ще говорим днес и точно с него ще бъдат рецептите, които ще видите в този епизод на предаването. По всичко личи, че и днес ще бъде интересно, така че не сменяйте канала и останете с нас в следващия един час. Стартираме по обичайния за екипа ни начин. С хубаво фолклорно изпълнение за добро настроение! Yeah.
И така, преди да излъчим включените в днешния сценарий на фолклорна трапеза рецепти, първо ще ви запознаем с здравословните ползи, които носи на човешкия организъм честата консумация на зеле. Зелето е един от най-ценните продукти при диетичното хранене и борбата с затлъстяването. Това е така, защото то се слави с ниската си калоричност. Друго предимство на зеленчука е, че може да се използва целогодишно заради възможността за съхранение. Целулозата, съдържаща се в зелето, спомага за добро храносмилане, а характерният витамин У, наричан още метилметионин, има установено лечебно действие при стомашни заболявания. Поради това е известен като противоязвен. Зелето съдържа и значително количество лизин, аминокиселина, която разтваря чуждите протеини, попаднали в кръвта. Тя е основното средство за изчистване на кръвта от вредните микроорганизми и вируси. Киселото зеле също е много полезно за организма. През зимата се явява основен източник на витамин С, каротин, витамините B1, B2, PP и К. Припомням, че днес тема на фолклорна трапеза е зелето. Преди песента, която чухме току-що, ви загатнах за изключителните ползи на киселото зеле. Ето защо! Още от първата рецепта за днес ще имате възможност да научите как се прави кисело зеле. В град Дебелец го наричат бастисано. А защо? Предстои да разберете сега. Уважаеми зрители, както вече стана ясно, екипът ни днес се намира в град Дебелец, който е съвсем близо до Велико Търново. По продуктите, които са на масата, вероятно се досещате, че ще се работи с зеле. Нали така? Да. Ще приготвяме зимнина, трошии. И понеже вече сме направили киселото зеле в бидоните, в каците, останали са ни малко по-малки зелчета, или пък такива, които са цъфнали, разпукнати, или които са пресечени на две, за да могат да се уплътнят, нали, бидоните и каците. И тия се правят на бастисано зеле. Интересно звучи. Да. Нали, от самата дума бастисвам, убивам, стривам, унищожавам. Това ще направим и с тия две зелки. Затова при мен е Николайчо, як, нали, млад мъж, българин, да, който ще ми помогне, защото, нали, ни трябва сила да го стриме, да го смачкаме и след това да го напъхаме в този автентичен буркан. Автентичен буркан, да. Вие сте, нека да се представите за зрителите. Да. Аз съм Съпка Илиева, на 51 години съм, библиотекар съм в Народно читалище Съгласие, град Дебелец. И една много харизматична личност, както ще се уверят зрителите днес. Ами, надявам се, да. За този буркан ни беше думата. Този буркан е от времето на моята прабаба. Повечето неща са тук от бабите ни, от прабабите ни, нали, на жените от групата за изворен фолклор при нашето читалище. После ще се убедите и прекрасните деца, и прекрасните младежи, които участват. Нали. Ще бъде интересен ден днес. Николай,
Ти участваш ли в читалищната дейност? Разбира се. Участвам като играя в големия и в малкия състав в театралната трупа в читалището. Поздравления! Много добър актьор съм Удеен. И защо много хубави деца са нашите. А до сега помагал ли си при приготвянето на зеле? Не съм помагал, затова ще ми бъде много интересно днес. Добре, Съпка ще те контролира. И така започваме, нали? Да, добре. Започнем. Първо, зелките трябва да се изчистят от външната шума. Тоест, това, което е опърпано, по-мръсно, което може да развали зелето, нали? Защото при такива, ето такива чоквания, дето казват бабите, нали, или започва загниване, и това после ще развали целия буркан с зелето или целия бидон или карче, нали, зависи в какво го слагаме. Аз сега ще си преместя тая тавичка и Николайто само ще ме гледа за малко, а после ще участва в силовата. Така, да, надявам се, че ножа е наточен. Добре, да. И сега махаме от чукана и тия страничните шуми. Е така се почиства. Виждате колко самото зели винаги е, има вода в него, която ще използваме като стрим и да изкараме водата, за да може то да остане под собствената си вода. Това става като се мачка с сол. Солява се и след това ферментира на топло по-бързичко. Ето тук ще ги преместя тия. И така. Има ли традиция да се отглежда зеле в Дебелец? Да, и да. Колко? Много малко. Миналото е бил край, който, т.е. населено място, в което бахчуванството, т.е. малките нивички, в Дебелец се наричат бахчи, това е покрай Лаката, покрай двете реки, които минават и опасват Дебелец, Белица и Дряновска, и там от наносите е плодородната почва. И всички дебелчанки на времето са произвеждали много хубав пипер, много хубаво милей, домати, което между другото само в Дебелецки Лифарево и Присово така го наричат доматито. Ние сме правили други записи, нали, в други предавания, които пак за готвене, и сме споменавали, нали, че домачето е миле. Не, случайно зели, сме тук. Да, зели, карфиол, който, нали, по-късно навлиза. Всичко се произвежда. Прас. В момента, нали, прас имаме, който трябва да се вади. Още малко да налей, да започна така повече руса и сланите, нали? Тогава ще го извадим и него, да го съхраним в пясък и в пръс, нали, за да може зимата да е пресен. Така. И така, сега аз ще го нарежа, а Николайчо ще втрива. Ще ти слагаме така. Да не отива нищо зян, дето викаш моята баба, даже и тия листенца. И... За разлика от другото зеле, киселото, което се слага в каци и бидони, това се реже наситно. Не много наситно, то се мачка, но да, долу-горе да бъде нарязано, за да може да му е удобно и на него да го смачка. Вкусът много по-различен ли от на кисело зеле? Да. И понеже аз имам проблеми с стомаха от няколко години, бих казала, че когато консумирам такова зеле, то става и преди зелките, нали, в качето, киселото зеле. Махаме чуканчето. И така Николайчо ще започне да стрива. Ники може да сложи солчица, обилно посоли моето момче. Така, ще дойда насам. Още. Сложи още. И започваш хубаво, да. Искаш ли да ти покажа? Значи започваш от тая страна и ей, така се мачка. Ето. Да. Дед, викаш и баба да му начупиш кокалич. Нищо, че зелето няма такива. Давай да пусни водица. Хубаво да се стри. Аз ще режа през това време, за да не стои никой чу без работа. Трудоемък изглежда процеса. Не е много лесно. Да. В сегашните вече съвременни условия това може и да не се реже. Може да се направи с едно ренде и става по-бързо, което, нали, го правим. Но тогава на времето по този начин бих казала, че ние и така си го правим и до ден днешен. От зелето още може да се отдели и да се направи с морковчета и с целинка.
не да се стрива, а още по-наситно, като за салатка, нали? Да се натъпчат буркани и да се затворят. Като преседи известно време в мазата, нали, то започва пак. Така, сега. Ники, дай ще го сложим в буркана. Слагай. Навиди бурканчето. С едната ръка навеждаш. Да. Само ми го навежда, аз го натикам. Аз ще го слагам. Значи поетапно се пълни буркана, да, не наведнъж. И още като напълним, той ще започне да би вътре в самия буркан, за да го смачка, да го натисне хубаво и да му изкара още водата. Затова е и бъсти само. Слагам го малко в тавичката, защото да му е по-удобно да го стрива. Иначе като е много, той има големи ръце и голяма сила, Никито тече. Това зеле за салата ли се използва или може и за готвене? Не, това е за готвене. Но може и за салатка с червено пиперче и олио. Да. И хубава ракийца, който обича сливова, джанкова или пък гроздва. Ние вкъщи пиеме гроздва. Убедена съм, че в дебелеци с ракия разполагате. О, разбира се, да. В една къща, дето вика моя мъж, ако няма най-малко 100 литра ракия и още толкова хубаво винце, което е малко, нали? Но трябва да го има. Имах роднини, те починаха в Троянския Балкан и дядо Игнат те викаше и баба Мария, сутрин като станеш нагладно 50 грама ракийца да промии, нали, стомаха и да го дезинфекцира. Никога не съм ги виждала тия старци пияни или омагьозани, нали, бяха винаги във форма и много работеха. Те починаха на около 90 годишна възраст и двамата. И така, и тук в Дебелец имахме дълголетни, нали, хора с дълъг живот, които не са се лишавали нито от винце, нито от ракийца, нито пък от някакви, нали, зели хранителни. И живяха до дълбока старост. Хубаво е зелето. Предполагам, че е кюсе. Предполагам, не че... от моята градина. Тая година съм сяла карфиол, защото миналата много зели имаше. И направихме. То не може да се изде всичкото. Плодородна ли е тази година? Как, тази година не е плодородна. И доматито ни, и пипера ни, имаше проблеми на повечето хора, нали? Да. Карфиола в момента даже е направил и шума. Започнало е да свива, но му трябва захлаждане, вода. Да. Нали, ние поливаме отдолу. Това е заради сушата? Това е заради, да. Заради сушата и високите температури. Той иска сутрин да има руса, да го поруси, както и зелето, нали, за да стане. И това го правим пък вече механично с урусяване, нали? Но то не е същото, което дава природата. Мачкай, Ники, хубаво мачкай, слагай в буркана и след това ще започнеш да бъхтиш с юмрук. Така, различно е на вкус, много по-меко е, въпреки че, нали, то бързо се вкиселява. Значи сега времето е хубаво топло, може се остави под навес, нали, то хубаво се затиска, отгоре слагаме от тия шуми, затова ги запазваме, голям слой и някаква тежест, която да го държи под самата негова вода, нали, под сока му. И отгоре сложим една хартия, стегната с ластик или пък нейлон, нали, което може и в кофа да се направи. Това зависи, нали, колко зели имаш и разполагаш. Ние сега сме отделили две зелки за него. Да, само да покажем на зрителите, но иначе в какви количества в един дом се е приготвило това зеле? За едно голямо семейство, голямо съвремето вече, 6 членно да речем, трябва да правиш поне 100, един бидон 100 литров, най-малко кисело зеле, нали, целите зелки и отделно една голяма кофа 20-25 кила, нали, да набъхтиш с такова бъстисано зеле. Защото то става по-рано и до нова година си ядем него. А другото зеле започва, нали, зависи каква ти е мазата, каква е температурата, колко сол си сложил, зависи по каква, нали, рецепта го правиш. И вече то по-късно се вкиселява и започваме пък да вадим от него. Но това е малко по... На мен лично това по-ми е вкусно. Пък и за хората, това бях почнала да казвам, хората с проблеми с стомаха, това зели по-не ги дразни. Не съм проучила защо и по какъв начин.
Ей, сложи яйто и сега ще ти кажа как свиваш умрука и започваш хубаво да го набъхтваш. Дай, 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 дай. Аз като нямам сила като неговата, значи ще бъхтя отдалеко. Водата вижда тя как. Да, вижда се водичката. Да ти държа? Не. Добре. Тей, айде оставим. Дай сега още да... Когато е по-голямо количеството, нали, то по-трудоемко е наистина, защото като го смачкаш, вижте от зелката какво остава, и още, нали, ще бъде мачкано. Работа има за цялото семейство, за всички поколения. Ами да, когато, нали, по-голямо количество се прави, наистина повече хора се събираме. Деца, внуците на някои, нали, че понякога и комшиите помагат. Между другото, в Дебелец, аз това помня по моята улица или по моята махла, понеже и там сме и повече кореняци дебелчани, но това няма значение, нали? Винаги е имало и до ден днешен има взаимопомощ. Като започнеш да правиш нещо, независимо какво, имахме една баба Варка, Варвара се казваше, но и те си я знаехме, баба Варя, и тя винаги, грах ли ще лющим, зели ли ще правим, царевица ли сме брали, нали, трябва да се белят беленка. Традиционната беленка съм я виждала в съвремието, нали, така от жените по нашата улица. И тя винаги, дай, той ще правим, онова ще правим, винаги много такава шатърна бабичка беше, много добра. Те всичките ми, всичките ни комшии са добри. Една от жените от нашата група, Леля Пепа, после ще я видите и нея. Тя живеем на една улица. Да. И тя ще каже същото, нали, че там винаги се помагаме, но мисля, че и по другите улици на Дебелеца, така, хората да си взаимопомощта. Нали, да. Това е една от традициите в българското село и по-малките градове. Да, и по-малките населени места. Да, има разлика, нали, от предни години, когато хората бяха още по-задружни. Това ще поделим, защото е чистичко. Тъй. Как готвите зелето в Дебелец? Ами, какви комбинации? По принцип, всеки, нали, във всяка къща различни вкусови традиции имат. В нашата къща зелето се изпича много хубаво с червен пипер и черен пипер. По принцип зелето си има собствен вкус. И аз други слагат, примерно знам, нали, в къщи, които слагат дафиново лище, бахар. Аз не го предпочитам, защото и дафиновия лист и бахара са прекалено ароматни и причупват самия вкус на зелето. Нали? И в къщи се слага само черно пиперче и червено пиперче. И задължително... По Коледа с прасето. По Коледа с прасето, а и да не по Коледа. То може и с зелето, може да бъде и с свинско, може да бъде с пилешко, да. Може и с зайче отгоре. И става или пуяк. Още по-хубаво. Стига, нали, да го имаме. Вече по-малко се отглеждат животни и то почти навсякъде. Да. В къщите, нали? Това са тенденциите в днешно време, наистина. Което не е добре, защото домашното си е домашно. Ти си го отглеждаш, примерно, каквото и да направиш. Ето едно зеле, нали, което да си направиш сам, не да го купиш от магазина, то си има вкуса, който ти харесваш. Не. И да си го отгледаш в твоята градина, бък, нали, лютениците, като правим. Измори ли се? Ами, все още не. Това е вместо фитнес зала. Развива мускулите, нали, Ники? Успявате да приобщите младите хора на Дебелец около читалищната дейност? Получава ви се, ние работим с вас от години, за което специално сега искам да подчертая и да ви поздравя за това. Как се получава при вас? Не знам, получава се, защото може би на децата ни възпитанието в малкото населено място, нали, от родителите домашното възпитание, те децата си идват в читалището. И всеки иска
после ще ги видите пък, нали, в другите съставки, нали, които ще бъдат другите гозби, да, и по-малки деца, и тия, които сега за първи път, примерно, да, някои от тях за първи път виждам. Да, да. Така че поколенията се сменят, но традициите си остават. И имаме едни хубави деца, които мога да ги поздравя, защото те са амбициозни, много възпитани, много, много жизнени, много лъчезарни. И това е, Ники, сега ще посложа това, ти почвай да биеш с юмрука. Пусни му водичката. Така. Може и да побъхтиш, ако искаш. Даже как? Вкъщи си имам, това пропуснах да кажа, че за да се и на другото зеле, нали, на киселото зеле и на това бастисаното, за да се натисне, си търсиш от реката камък, сега зависи, нали, каква съдина ще използва, с какво гърло, на който, е, който не се рони. И ние примерно си имаме два камъка за качетата и за бидоните. Те са такива големи. И измива се, и сушава се, огъва се в найлон и се пази за следващата зима, просто да не се изчупи. Нали, защото трудно се намира такъв ток, кремък или нещо такова здраво, което не се рони. Този камък в момента, понеже ще сложим в по-малък буркан и не можахме да намерим такъв, нали, хубав камък, ще сложим друга тежест. Нали, или ще си го пренатискаме, ще сложим повече шума, за да не мухлясва отгоре, нали, да развали зелето, защото с времето и това се случва. Но ако се задържи такова топло време да стои навън, то ще се вкисели до 15 на дена. Вече ще може да си направим, да, кисело зелце. Яники. Още малко ни остана това, което имаме. Значи към тази рецепта само сол, не се добавя нищо. Да, само сол и голямо сърце. И когато я режеш, трябва да си усмихнат, нали, да е сладко и зелето. Какво беше? Каквото и да правиш, човек трябва да бъде позитивно настроен, нали, да е усмихнат, да не му тежи нищо. Защото той ядене, като готвиш, го разваляш точно за това, че бързаш или че си нещо напрегнат, и то, че се отразява във всяка една дейност. Така. Този чукан може после да го изиде. Много и сладък. Той е като сърцето на динята. Искаш ли е така да го сипе това? От дъщицата. Да го дадем. Това беше нищо да не се изхвърли. Разбира се, да. Винаги ли става? Дали има опасност? Няма такава опасност, не. Ако се направи по правилата... Ако се направи по правилата, хубаво да бъде стрито и след това набъхтано, за да излезе водата, да повече шума отгоре да е натиснато. Няма какво да му се случи, освен да се вкисели. Повече. Да. Ако е на хладно, по-бавно ще стане, ако е на топло. Случвало се, нали, есента да бъде по-хладна, по-студена и сме го слагали в коридора или в по-топли помещения, за да може да стане киселото. А всички сортове ли стават? Ами... Или такива по-капризни? Има сортове, които... Така, няма да ги упоменавам, които не са добри, по-горчат, нали, по-твърди, много твърди. Значи за нас от години се име кюсе, защото то хем е твърдо, хем е сладко. Нали, то става стегнато, виждате го, нали, зелката каква е, няма много... Но е пръхкаво. Но е пръхкаво и е... после може да се да опитате от чуканчето, много сладко. Тъй, давай, Ники. Почти сме на финала. Малко, да. Искаш ли да ти... Така, виж, чак водата. Ники, ти харесваш ли гозби с зеле? Да, разбира се. Как го предпочиташ, с месо или без? Разбира се, с месо. Мисля, че няма постоянци между нас. Плюс ти на мен и на Никито ли не личи. Нали, че обичаме така табетлийските работи. Всичко да си както трябва. Да, насам. И хубаво после да се подравни и да оберем от стени, че да не остава там, нали? Да.
да има водичка да излезе. То ще си пусне и още, а? А после ще го умием. Виждаш как е ти? Така. Сега като сложим и тежестта, ето е водата, нали? Да, ще го покрива. И го покрива. В момента трябва повече тежест, нали, да сложим. Чакай. Сега вече аз слагам тук, да видя кои шумки ще ми вършат работа. Това ще се изрежи. Това не е добро. Ще го хапнат кокошчетите. Да, и за тях трябва да има. И за тях трябва да има, ако искаме да имаме хубави яйчица. Нали? Има една приказка пак на бабите, аз обичам много такива, това не ми харесва. И те са на Бога подлога. Животинките. Преди малко едно коти имаше, то се тръгна, мислиш, че има храна за него, нали? Ама ние днеска сме на такива троши и не сме на мръвки. Само да припомня на зрителите, че в Дебелец сме снимали серия с ястия от охлюви и великденски ястия и много обичаи и песни са заснети от нашия екип. И тук на място, и на фестивалните сцени от музикални празници Еврофолк, така че наистина отношенията са ни дългогодишни. И вече само едно камъче, което сега нямаме, но да. Ще търсим, нали, да го... Сега ще му сложим, за да не падат боклуци. Ще му сложим хартия, такава готварска. Може и с найлон. Нали, някога в уния времена найлон не е имало и са слагали. Ето така. И още едно ще сложим, защото е по-малко. На кръс. И тук съм си взела едно ластиченце, защото става по-стабилно с него. Ще срежа. Така. И правим един възел, защото стяга хубаво. Да, най-лесно, да. И най-лесно, може и с канап, да. Може и с... И изпъваме. По същия начин е на трошиите. И после като намерим камъчето днес, като обиколим, ще го измием, натискаме и го слагаме. То не е много малко камъче, но да влиза и да е тежко. И вече го оставяме. Умиваме бъркана, нали, от това, което е останало. И го оставяме да си обиколи нивката за няколко дни, които ще му трябват, нали? Дай Боже да е топло и ще едем кисело зеле. Може да заповядате пак. Бастисано зеле. Бастисано зеле, да. Благодаря ви много за това, което показахте пред камерите на фолклорна трапеза. Благодаря ти, Ники. Аз благодаря. Благодаря и на вас. Уважаеми зрители, надявам се, че на вас също ви беше интересно как в Дебелец правят бастисаното зеле. Заспала я на яница, леле, заспала. Stop.
Следващата рецепта е от класиката в българската национална кухня. Става въпрос за свинско с кисело зеле. Вижте как го готвят в село Петко Каравелово. Уважаеми зрители, сега ще имате възможност да проследите как в Петко Каравелово дамите от Ятрус приготвят зеле с свинско. Бихте ли се представили да ни кажете как точно се случва това при вас? Казвам се Елена Симеонова. Риана Йорданова. Как сега ще го приготвим? Някаква по-специална технология? Ами ние ще приготвим свинско с зеле, което се приготвя на местни заговезни. Месото трябва да е мраморинарано около 1 кг. Зели около 2 кг. Трябва да има червен пипер, сол, нали, зависи от зелето колко е солено, и олио масло. Ами първо се запържва месото, за да се мраморира месото се запържва, за да се запазят вкусовите качества. След запържване на месото се слага зелето, към него след това се слага и вода и червения пипер, солта, захлупва с капак и започва да се готви на бавен огън. Само да отбележиме една подробност, че вие ще го приготвяте на жив огън, не на печка. Ще го приготвим в тиган и на жив огън, да. Пристъпваме към първото поставяне на тигана на огъня. Поставяме тигана на огъня. Вземаме, слагаме и олиото масло, за да не загори. Една чаша олио масло. След това, след като позаври олиото, слагаме месото да се запечата. Месото трябва да е тлъсто. За да може да си пусне зелето, обича да е блажно. Да е блажно, да. Сега запържваме месото. Доста мазнинка пусна. Да, зелето трябва да е тлъсто, блажничко. Така го обичаме. Може да кажем за зелето, на село се го приготвяме в бидони. През есента, като зелките се почистват, разцепват се на кръст, слага се солта, залива се с водата и така зелето става кисело, което е много вкусно. След като вече е готово кисело, се слага две шепи ечемик отгоре, който пониква и запазва с въздуха окислението и зелето така се остава кисело през цялото време, нали, без да стане повече кисело. Тук в района доста зеле ли се отглежда? Ами тук почти във всяко домакинство, всяка къща се произвеждаме зеле и си правим бидони за зимата. Докато месото кръкли на огъня, докато се запържва, ще ви помоля да ни разкажете малко повече за вашата група. Кога е създадена, какви песни изпълнявате, от кого сте ги научили, на кого ги предавате? Групата ни за изворен фолклор Ятрус е създадена 1980 година. Песните ни са предимно сватбарски, жатварски, любовни песни, песни за децата. Това са ни песните, а тях сме се ги записали от нашите баби и прабаби. Как сте ги съхранили? В смисъл, в някакъв сборник или? Ами, да, имаме ги в книги записани, но сега имаме също и на ленти. По-рано беше с магнитофон. Записите ни са такива, да. След това вече на касети, на дискове, да, съвременяваме. Има ли приемственост във вашата група? Идват ли млади хора? Ами, за съжаление, в момента няма млади хора, защото младите хора работят и просто не могат да идват на репетиции, заети са. Това е. Но успехите ни са големи, което само за 2015 година имаме 2 сребърни медала и 1 златен. Сребърният медал единият е от
Жълтеж Габровско, другия в Плевен и златния медал от Хисаря. Колко песни имате в групата? Колко песни знаете? Ами, ние знаем над 30, може би около 40 песни, но в момента на фестивалите ни се явяваме по 4 песни, нали? В границите на 10 минути. А, общо взето тук от района ли са или тематично? Не, тия песни са точно от нашето село, от нашите баби, не от съседни или записи от друга. Местни песни. Месото вече е готово, какво следва? Ами следва сега слагаме зелето, слагаме вода, червения пипер и солта, захлупаме с похлупак и зелето трябва да се ври на умерен огън. След зелето е нужно да се долее още малко водичка, да може да повари. Добавяме червения пипер и солта. Разбъркваме. И го оставяме да се врием. Колко време? Ами, зависи като време с цето. И отново на жар. Медал. И така се получават вкусотийките в нашото село. Любопитни сме вече да видим как изглежда зеле с свинско, приготвено от нашите майсторки, готвачки и нека да ни покажат. Махаме капак. Уха е много вкусно. Може да сервираме вече свинското с зеле. Обаче уха е много неприятно. И мръвките са големи. Да. И е тлъстичко. Както се обичаме. Ами да. Зеленце с свинско и червено винце. Това е на местни заговезни, зеле с свинско, с вино, приготвено с желание. И може да си кажем на здраве. На здраве. На здраве, уважаеми зрители, а вие запишете рецептата. Свинско с кисело зеле. Необходими продукти. Свинско тлъсто месо 1 кг. Кисело зеле 2 кг. Олио 200 мл. Червен пипер, една супена лъжица, сол на вкус. Thank you.
днешната ни телевизионна среща е време да се разделим, приятели. Днес говорихме за зелето, като поставихме акцент върху най-използваната разновидност в България – бялото зеле. Надявам се, че бяхме полезни за вас и с днешния епизод на Фолклорна трапеза. Сега от мен и екипът на предаването – довиждане и до другата седмица, приятели!